А сега за всичките знаци. Плъх. Чи на корейски. Това са годините 1924, 36, 48, 60, 72, 84, 96, 2008, 2020 и 2032. Какви са тяхните специални черти? Плъховете са умни, амбициозни, адаптивни, но понякога и нервни. Силните им страни са стратегическото мислене и социалните умения. Слабите страни са склонност към прекомерно безпокойство. Джей е плъх и наистина някои неща са точни. Следващото е вол, со. Годините са 1925, 37, 49, 61, 73, 85, 97, 2009, 2021 и 2033. Техните черти са, че са надежни,